изпълнение на Силвия Димитрова, Николета Николова и оркестър Цветница в читалище Младост започна откриването на предизборната кампания на кандидатът за кмет на столичния район Младост Мария Цветкова, издигната от Обединени патриоти, НФСБ, Атака и ВМРО. Номерът на Мария Цветкова е 26. Две кратки думи в нейното представяне. Първо място, отдавна живее в района и квартала и съчетано с работата и като журналист отлично познава неговите проблеми. Както проблемите с застрояването, така и проблемите с незаконните цигански гета. Познавам Мария от поне от 10, ако може би повече години. Познаваме като един пламенен журналист, като един човек, който е смел и се бори. Един човек, който не се спира пред нищо, не крие истината и знае какво трябва да се направи. Един доказан също и журналист, и политик. Един човек, който ще внесе разнообразие, полезно разнообразие в управлението на София. Мария Цветкова, кандидат на Обединени патриоти, е гарант за различното и по-добро управление на Младост, а утре на цяла София. Присъстващите в залата посрещнаха с бурни ръкопляскания кандидатът за кмет Мария Цветкова. Не е допустимо майките с количките, децата, инвалидите, възрастните хора, пешеходците да бъдат свалени на пътното платно, а колите да бъдат качени върху тротуара. Затова ние предлагаме изграждането на няколко етажни подземни гаражи, които ще бъдат обаче само единствено за гражданите на Младост. Сигурността в Младост трябва да бъде увеличена, като започнем от най-малките и най-дребните неща. Дупките, осветленията по улиците, които липсват, всичко това ще бъде подобрено. Ние, заедно с нашите 5 общински съветници, патриоти за София, направихме програма и според нашите изчисления ще бъдат необходими 57 милиона лева, с които да бъдат откупени участниците 117 декара, които са на територията на Младост и които вероятно ще бъдат застроени. Ние ще ги спасим. Мария Цветкова подчерта още, че ще се бори патриотизмът да бъде върнат в училище и всички учебни занимания да започват с българския национален химн и с издигане на българското знаме. Тя знае и може, и защото тя иска. Мария е точно човека, който е достоен да бъде кандидат на Обединените патриоти за кмет на район Младост. За един нов, достоен и патриотичен район Младост гласувайте с номер 26 в интегралната бюлетина.